Я включих. Знаеш как телефона го завитки така? Ке го държиш. Да, така. Така го завитки. Я така да, я така. Така. Дай ако те е тежко, аз ще държа. Ай, държим, да. Дай. Мога да замарам сега. Пущам те, не? Пущам, чекай. Пущам. Снимам мен. Ето тук е Дойранско езеро. Едновремското Дойранско езеро. Сега е станало е Дойранска бара. Има там некои пилинца летат. Ушички. Да, яйте. И гадки. Се гледат удалечините белите гълъбе. Що са гавране, не знам що са. Тая пътека била едно време. Много люди посетена. Ама сега види какво шамаци, само некои тръски, некои глупости на квадрат. И от тук само да ти прочокта темното. И от тук ли се вратите темно, дете? Не, аз тогава 2 сата и 40 са на мен. Не бе, ногтите се врати? Не, ти се врати, да, ти се врати за търката точно от 4. От 3? Леле, катастрофално. Никой нищо не прави за това тук. Да вземе да се среде, да донеса вода ли, шоли. Нема му помощ. Одомир, паз неко змии тук да не ни зеде. Ке сме изядали. Ленкички. Тая плажа бил тук, това е бил върволешка. Майката. И сиялици има, що е имало сиялици са, как се вика, остатъци, само служици. Гледай какво е. Страва и ужас. Страва и ужас. Леле, са прашума. Прашума. Да. Много вилски кончини. Що има? Вилски кончини. Нека има. И ние сме вилски кончини. И аз ти не ли сме вилски кончини? Вилски сме. Вилиняци. Близко ли сме? Не. Кай дървата ли? Там кай дървата плава. Супер. Да, първата по-надоле е пукта. По-убава. Да. А сега бензинската дек се наваги от прилика от тук. Че найдеме, ке се вратаме от там. Така, гледай, значи она по-близко. Епа. Аз сарно съм, управо съм. Да. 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 Ба. Та само за нея тук. Само за нея. Там вече има рибар. Па да, тук ако не е рибар, век е рибар. Видите тук шамъци. Това шо са тук тия хотели? Това тук шо е? Сградите, кой зна шо се? Да. Бивши хотел. Па да излеват и мало едно време. Там имало нещо. И мало е тук патче. И мало е. Да, плажа. Плажа е направена, така го направи, как го направи, та пътеката тук, това бе хатончето. Се урбанизира се, я ги скалите, това е Кейо. Да, и всичко се е унищило. Да. Мора да по този начин да се изкопат некак, да се найдат подземни води, да се това санира. Трябва багер, да? Багер трябва да го изкопат. Тук ще трябва. Я беха тоно изкрадан, гледай. Цела дупка. Некой е идел и взимал се. Ти ще идат на рибарене, всеки ден по 10 да са взимали. Ти отнес цел. Тук вече повече вода има, не? Всеки. Вече почнува езерото.
Не е таква бара. Ми нема на слънце да се цел ден. Пред мене се наваѓа осамениот патник, кој патува низ патеката на Дојран. И двајца осамени рибари, кои што седат тука, не знам зашо са тука, дојде не чисто време да се изгубат. Тука има јадици турано, на повеќе места. Ловат. Езерото е многу добро. Патеката се разпаднала тука, затоа што не е доправена како што треба. Тука се разпаѓа. Езерото е добро, а патека нема. Нема патека. Имаше жена рибара тука. Па јајко дрвото траче, тук сме веќе. Па Бога ми да идеш тука со деца секој ден е стварно далеко. Не се исплаќа, не? Ама види колку народ има тука. Това е камп. Камп Мардая да не е тъй. Дека сме тук да се види. А? И колко е посетено Дојранско езеро. Полно народ и паркинг има некој. Видиме шо е таа шумичка со плажичка. Кампинг. Ке промърда. Малко да размръдате за мръда. И падай. За тая ли плажа говориш, трече? Чекаме ли? Аха, а та не е добра. Това тук велосипедска или пешачка пътека ли е зелена? Тук са байна там, тук гледаш човеци. Не, тук не може ли? Татко си нема да сака тук. Он бега, чек да не ме вижда, чек да не ме вижда. Ей, чек да не ме вижда, чек да не ме. Знаеш защо? Зато що има много мушички, жълтинки. Той път на Деколове. Долу на Пато, по-долу на бензинската. Аха, ай се вратаме, акне, не ек шпутай. Ай да видим. Снимаш ли колко? Да, 10 минути веки. Виж колко не е много далеко. А не е много, тук плажа не е далеко. Не е далеко. Може би с тато до долу театър. Не, никът не би се вайнал тук. Не. Само базентите там. И так. Да. Значи това е шаталище тук, зелена пътека. Да.
вече вдали осветлено тук. Па я ги ламбите. Мама, я ги ламбите. Я соларни. Валь, да. Ама кой кешето та трябва? Тук трябва това да се изкоса лево-десно. Ти викам, за да дойдеш ли градо. Тук навлечеш да излезеш от градо. Да. Я там цакам долу, я там гледаш. Та горе, кукичките? Ти там гледаш ли ще се чагарат. Аха, Тама това плажа. Та ли е Фуктак? Та е Фуктак. О, далеко е. Кажува он и вика, може да користят плажата на Фуктак. Ама много далеко е. Та му супер, аз си легнам и се сунчим. Само ми се сунчат новите. Да. Не е ли така? Ти трябваше по-куси шорца. И... Не бе, аз облечам купчи и се ставих. Да, ама ти цъдлаги не се случва. Ама ти си поцърна. А я купчи. Да, ама сега кало ме викам. Не се сунчат новите. Аз това така, сарамините ми са изгорени и неки минчики се облече, а гърбото ми се сунча. Ама рамините ми са изгорени. Сега ки излезме на бензинската и сега до Фуктак ли сякаш да одаме? Да. До там? Да. Немаше потреба, ще ти гледам. Немаше taj път, ако одаше на къй бензинската. Ай, някой път, ако има налево, да пресечем. Що ти? Ама я дойде. Солили не може, не е изводливо. Не е изводливо? Не. Тежко. Не. Тежко. Мислям, за да одаме на плажа, ние няма да уживаме, ќе се измачаме. Да. Иначе... Бога ми ќе се измачаме, ти казвам право на тази момичка, най-ядал си да ги денеска, да ги изшетала там. Да. Изшети ga малце, да влида чисто. Е така, сега, аз додек съм у базенто, може аз ќе го наядам, вземи го, шети го ти. После ти си у базенто, ние ќе го ранеме. Е така. На смени трябва, така трябва да се уходаме. Иначе, нищо не прави. Сега били у базента, аз ке шетам. Е така, па аз ке си сушам, ке се влеча. Ти ке се байнеш. Да. После па обратно, аз ке наранам, ти пак ке прошеташ уж еднъч и вечер ке заспам. И не се цел ден да биде на еден, но ти не може и тай шо готве, шо ране, шо пере, всичко онда и да го шета. Много трябва концентрация с нея. Сега гледаш глуп народ. Човеко на пътеката за люѓе с окола. Тръгни си ке не изчини. Мам тук, Боцки. Ела е тук. Трябва, ама гледаш. Ела на тук. Видя као идеал. Там ще излезе. От тук гледаш дека пресечуват. Соколи. Значи това тук сега ще го одаме типично за струмичана македонска работа. Барска работа. Македонска работа, да пресечеш преко пато, да ошу трябва тук. Тук трябва да ползи. Това тук гледай са колко е сухо. Да се изкоса, да се изсече, да се туре песок Ма с това камен. трябва общенто отгоре да направи. Така. Види обраснато све. Нищо. Они само направили и сварбали, не знам как ги сварбали тата. С зелена боя е ефтина. Катастрофа донация. Тук фарбали, че това какво фарбали е било направено. Било, не знам. Ама тревите? Това белото така да го направиш. Нели трябва предполагам да нема треви около? Па немало е де. А сега ви какво? Па сега не се удържува. Се удържува това. Лепто да се удържува. Да. Они еднъчки ти го направят и го запустят. Еднъчки го направят. Не бива така. Сега запускаме, това не е било толкова. Тук са ти дали някой нещо, защото са правили. Напуща. Соларно. Да. За тия се имаше тендери, се тендерираме. Осветлуване на пътеката, правене, обележуване. Ти са посебни се тендерчин. Али с джабе му е. Изгорели се? Не. Майка, знаеш ли, що на мен на релмата ми трябва движение. Татко ти и ти много, дай дой си по-бързо, айдек си, ай седи дома се солиле,
И не ми работят с глобовите вече. Да, с глобовите не ми работят. Значи унаказих се. Не се сака он на наследен. Да не държа, да не като пелива. Гледай, така малко, по-такво го качих това. По-да биде такова, гледай. Зум. Зум си направи. Аха. Така, да се гледа това ще удалечи, да малко по-ясно. Па не, сам, я там, например, до там няма да, ама се гледа по-крупно. Инче беше много ситно. Да, ще го тураме. Я викам веки да го прекинеме, да се опростаме с нашите гледачи. Ще не следачи. Гледайте не повторно, лайковайте не, сабскрайб и поздрав от Дойран. От затребени от Дойран и сушените плажи и унищените я пред нас да видите що има. И се изключваме пак. И ке се уключиме за кратко от друго место. За вашата телевизия Ясмина Георгиевска. Чао. За вашата телевизия. Чао.